Страховити и колоритни кукери гониха злите сили в Камено. Стотици хлопки огласиха градчето, известявайки приближаването на кукерската дружина. След като обходиха къщите, играйки в дворовете за здраве и берекет, многолюдното шествие се спря на площада. Маскираните извършиха различни обредни действия и заораха ритуално с наричания за изобилен урожай и късмет. Тук бяха и Булката и Младоженецът, и Мечкадарят с Мечката, и Попът, и Белчо и Сивушка, които впрегнаха в ралото, и още десетки персонажи от обичайните обредни маскарадни игри. Фестивалът се организира от Сдружение Каменовски традиции. Правим го за здраве, за берекет, за повече деца да се раждат, да изгоним злите духове. С пъстроцветните си причудливи костюми, каменските кукери донесоха пролетно настроение в градчето и вдъхнаха на местните жители надежда за плодородие и благополучие.